с Нико Фишник и сега с моя брат Лука ще играем паркур. Ето го и как. Ето го и него. Ето е наградата. А ето там. Виждате ли ония скейтборд? Синичкото е там. С него ще се спускаме по ето това голямо надолнище. Ето тук. И после ще ви покажем какво ще се случва нататък. Ето го и колелото, всеки кът мине, де трябва да го върти. Има различни работи, после ще ви ги покажем. И ето това е трасето тук, хора. Може да ви изглежда малко пустичко, но има едно винаги голямо но. То е така. Сега нали ви показахме? Скейтбордът е там най-горе. Там и там с този скейтборд седнали се спускаме. Спускаме се и като стигнем до чешмата, има чешма там, спираме, идваме тук, това го прескачаме 3 пъти. Едно, 2, 3, после правим 2 обиколки на това. Взимаме топката и трябва да караме гол от тук до тук. Сега с брат ми ще играем камък, ножица, хартия. Кой ще бъде първи? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Така, играем 2 от 3. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Така, брат ми спечели. Сега той почва първи. Спуска се с скейтборда и надявам се да е разбрал трасето. Ако не го е разбрал, точка за мен. Така, обещавай да ви покажа колелото. Ето го. Както виждате, има лава чикен. Това значи, че трябва да изпеем песента лава чикен. Има рън, което означава една обиколка на целия този център. Това е с главни букви рън. Има джъмп, което значи скачаш 10 пъти. Кис, целуваш нещо, каквото да е. Танц, изтанцуваш нещо любимо. Това желание, да, желание. И ако искаш, въртиш пак колелото. Ако искаш, пранкваш другия, каквото искаш правиш. Чели той първи върти колелото. Какво ще му се падне? Рън. Така, трябва да избяга една обиколка на целия площад. А мога ли да избягам след като направя трасето? Добре, позволяваме го. Така, хора, сега за да се види кой ще е победител, трябва и да засечем време. Его хронометърчето. Така, 3, 2, 1, старт! Ще катастрофираме пак. Спирай! Така, ето го нашия атлет. Тръгва. Така, 2 обиколки на тубата. Така, ритаме топката сега. Така, времето на нашия атлет беше точно 1 секунда, 1 минута, 3 секунди и 61 стотни. Помни.
Така, хора, сега аз си въртя колелото на късмета. Spin the wheel. И ми се падна. Танц. Трябва да станцувам сега нещо. Ще изтанцувам и аз както ти. Ще го изтанцувам след като си направя това. Добре. След малко ще се върнем пак. И така, хора, аз победих 53 секунди 19. И браво! Така, това беше от мен. Абонирайте за Нико Фишинг, абонирайте се за Лука in Action. Чао и до нови срещи!